Здравейте, потребители от YouTube, аз съм Желето и това е предния епизод от поредицата Minecraft Aspik Survival. Така, както виждате, имам адски всичко, абсолютно всичко е много различно. Освен самия world. Както виждате, това е, тук не съм сложил още табелка, мисля да сложа. Това е кошче. Буклук. В смисъл, ще демонстрирам, като хвърля, примерно, една пръчка. Тя ще изчезва. Така, много различни неща съм направил. В смисъл, примерно, съм сложил така, навесчи, в смисъл, върху това, върху фермата. Това портал към Adamine съм го показвал. Тук са ми кравите. А пък, тук са ми кокошките. На които не съм убирал яйцата от такова. Явно съм ги обрал и после не съм ги такова. После не съм ги дал, че съм ги обрал. Така, в този епизод не съм, в смисъл, този епизод не е направен за да показвам какво съм направил много, ами за да експлорнем един много як портал в Ада. Само да отидем в Ада. Влязохме, ето. Какво казах, че не се чух? Искам да кажа, да експлорнем един замък в Ада, който наскоро намерих. Даже съм си маркирал с такова, къде се намира, да не задълбочи. Има спавнер на такова. Как се каже, забравил както да е. Сещате се. Това е прилича на едни пръчки. Обе. Глейс това. Нищо такова беше. Както и да е. Тук ще маркираме с факли. На къде тръгнем първо? Първо тръгваме на сам. О. Гъртия. Да. И това най-много мразя в тези замъци, че просто тя ме някъде и стигам до никъде. Ще почнем от самото началото, тук ще отидем по-късно, тъй така. Ето. Сега нищо не се спамва, защото съм на Peaceful. Но примерно за малко ще го пусна на Easy. Fuck. Just. Ще умра. Манка. Как ще умра, бе? Нищо. Не. Така ще описам за Peaceful, пък след малко като се взема брони и такива глупости, тогава вече от такова ще се взема лък. Без лък няма стане. Доста ме е страх. В смисъл, след тази случка. Просто си карах къла. Забравих, че не спамва само по едно. Цели 3. С тези 3 аз не мога целя. Така ли, много се извинявам за тази простия, която направих. Да спусна на Easy, след това да нямам броня, да се прецакам така за малко да умра. Много тъпо. Сега ще се оправим. Тъпва, стори ми се, че вътре имам такова. Да спане.
Тъфа. Да. Ще справя. Забравих. Брони, да, брони. Сетих се. Това изчисленията не са грешни. Не са грешни. Ужас. Така е по-добре. Така, аз буквално ще съм абсолютно с различно всичко, че не е различно. Какво правя? Ай, стига, бе. Какво трябва да се направи? Стърчи, така имаш напред. Няма да е всичко различно, реално. Какво се видя? Може да си... Тъпо се получи. Как съм готин? Аз винаги съм готин. Шегам се. Просто правя по дялите. Айде, кирката ще да се хвърля. Така... Ще легна се не спя. Така, готово. Лък ще да се правя, да. Стрели нямам. Нямам и пайджина. Нямам пайджина, бе. Как нямам пайджина? Аз ли не виждам? Ето е, да. И ето един хубав плод. Сигурен съм, че няма да оцеля. Въпреки това ще се опитам. Това няма ли крава? Ужас. Къде тръгвам с 17 стрели? Излагам се. Така усещам как епизод ще бъде разделен на две части. Ето. Нямам лопата, ли бе? Искам флинт. Да, бе. Честно, много всъщност има флинт. Излагаци. Айран. Не гледай айрана. Не си тук за него. Той е толкова красив. Не може. Но аз го искам. Не може. Тук може да има някой. Тук има гравел. Ще взема гравела. Ето айран.
Искам да пълна един бък. Дали още ги има? Би трябвало още да има. Ето го. Ева, nothing. Да. Така, излетика сестра ми до мене, докато снимам, което е грешка. Знаем вече. Да, драги зрители, много тъпо се получи. И така, този епизод ще бъде кръстен приготвянето за експлорването на, така да наречем, Nether Castle, примерно. Да, точно така. Preparing to explore the Nether Castle. Yeah, cool. Nice and good. Fuck. 20 награда. Така. Сега много интересно какво ще стане, ако скоча от 21 купища растения. Дали ще умра? И аз не умрях, останах на 2 сърца. Скочих от 20 купища растения, съм да взел. Аре бе, нов линк ли ми даде, бе? Прикинь. Се навреме. Така. Еми, аз сега извън игра. Пак ще играя. Няма да спирам. Следващо. Еми то се разбира, че този епизод няма да бъде на касала. Смисъл. Ще е следващия епизод, който ще кача веднага след този смисъл. Че ги кръстя. В смисъл, един след друг ще ги кача. Така, аз съм Жилето, благодаря, че бяхте с мен и чао.